Колко според тебе трябва да струва един годежен пръстен? Може би около 4-5 хиляди. Зависи дали е злато. Защото ако е злато, повече от 1000 лева. Не знам. 5000 лева е добре. А как трябва да изглежда? Масивен, с камък, голям. Около 1000-2000. Не знам, ама да се погрижи. Около 1000 лева, нещо такова. Ако е за истинска любов, между 500 лева, нещо такова, 500-600. То няма много значение колко пари е, стига да изглежда добре, нали? Около 500 лева. Това не е ли малко? За по-скромните годежи толкова. Я разкажете сега какво беше вашето предложение за брак. Което беше много интересно. При една от разделите ни господина реши, че много му липсвам. Чудесно предложение. Почивка, да, в чужбина сам. Върна се с предложение. И на следващата година едно малко съкровище. Така че, момичета, женете се. Какъв е вашия съвет за един щастлив брак? Любов, компромиси, много разбирателство и жената винаги е права. Ето с този съвет няма как да ни подаря едно бижи от нас, да си го носите със здраве, наистина, и малката принцеса да е много здрава.